Уважаеми господин областен управител, Ваше високо преосвещенство, уважаема госпожо Хинкова, председател на Общинската избирателна комисия, уважаеми господа народни представители, скъпи колеги, общински съветници и кметове на кметства, за втори път заставам пред вас, за да положа клетва и положих пред вас клетва в качеството ми на кмет на община Русе. Днес денят е символичен и не знам, не чух някой от вас да го засегне този въпрос. Първо, днес е Световният ден на доброто и второ на незрящите хора. И мисля, че те не случайно са в един ден. Всичко, което ние трябва да правим като кмет, като кметове на кметства, като общински съветници, е да усилваме, да даваме възможност чрез солидарност и взаимопомощ нашето общество в Русе да се развива. Проблемите са много, те не могат да бъдат решени. Така че не случайно днес ние полагаме клетва. Днес също така обаче и нашата църква чества деня на свети Йоан Златоуст. Ние избрахме току-що общински съветници и те се заклеха. И общинският съвет е един орган, в който хората трябва смело, благородно, достойно да излагат позициите си и да се борят за това, в което вярват. И Общинския съвет в Русе е такъв. Това става. Така че за мен денят, в който ние полагаме днес клетва, трябва да го запомним с тези дати. И това не е никак случайно. Заставам с благодарност и с огромна отговорност. Аз преди малко чух, че и друг каза, че избор е огромна отговорност. Да, така е. Избор е уникална отговорност. Благодарност към всички, които са те подкрепили, но и с изключително чувство за това, че има много страдащи, много проблеми, много хора, които не можеш да им помогнеш веднага, много въпроси, които не можеш да реализираш веднага. И тук каква е ролята на кмета? Да протегне ръка, да направи възможно общностите да се единят, да бъдем единни, а не да дели хората. И това ще се опитам и ще продължа да правя. Няма да се уморя. Така се произнесоха нашите съграждани. Виждате Общинския съвет колко е пъстър, че отговорността на кмета е той да не е един човек, който си мисли, че е най-умният, че най-много знае, че властта е в него. Не. Кмета трябва да протяга ръка към общностите, представени в Общинския съвет, но и не само. Не случайно днес в залата има много граждани. И макар и много хора да си мислят, че най-вероятно това би ме смутило, би ме притеснило. Да, притесняваме, но мога да кажа, че смисъла на всичко, за което съм се борил, е в крайна сметка протестите да излязат от виртуалния свят и да бъдат в реалния свят. Така че благодаря и на тях, това, което ще се опитам да направя и да работя и с хората, които са извън Общинския съвет. Имаме изключително важни задачи, които трябва неминуемо максимално бързо да се захванем. Трябва да продължим работата в средата ни на живот. Средата ни на живот беше критично запусната в десетилетия, декади и ние носим отговорност над хората да продължим възстановяването на парковете, на междублоковите пространства, на улиците. Всички това го очакват. На големите инфраструктурни обекти, на строежите, които започнат. Това е материалната част на работата на една община и хората я виждат и я възприемат. Но има и много духовни измерения на нашата работа. Ние трябва да продължим заедно грижата за децата, за учащите, която започнахме. От най-малките, за младите семейства, това трябва да се усили и да продължим. Предстои ни труден мандат, защото започват европейските програми и проекти, забавени дълго. Те трябваше да са започнали в предния мандат. Ние сега ще видим европейски програми и проекти от една държавна администрация, която би трябвало с ускорени, дано не и прибързани темпове да ги реализира. Така че ние трябва да се изправим пред това. След като успяхме, според мен, в предния период да обърнем погледа на държавата, 7 правителства, независимо кои от тях беше, ние сме се срещали с министрите, които са важни за нашия град. Дали е транспортен, дали е екологичен, дали е регионален, финансов. Това се случи, но по-трудното остава, в крайна сметка, да намерим решения
за проблемите, които са поставени. И тук ще разчитам наистина на всички институции, на народни представители, на всички колеги от Общинския съвет да работим заедно. Приоритет сигурността. Само 4-5 неща ще ви кажа, но ще продължа изключително активно да работя за това. В обществото да не се създава чувство за безнаказаност, за безконтролност, за това едни хора да поставят себе си над закона, за това децата ни да са безпътни, това ще бъде абсолютен приоритет. И с увеличаване на способности ни технически и човешки и персонални. Въпросът за въздух, който днес доверя тук десетки хора, извън това да ни гледат как се кълнем. Въпросът за въздуха е въпрос приоритетен и за мен като русенец, и за вас трябва да бъде приоритетен като общински съветници. Въпросът беше катализатор в крайна сметка за много промени изобщо в родината. И чест прави на нас, на нашето следващо поколение, че това продължава да бъде тема, за която ние се борим. Радвам се, както казах, че въпросът до голяма степен и с вас тук се изведе от виртуалния свят и дойде в реалния. Стъпките, които са направени, няма да ги изреждам, но има множество проблеми, които трябва заедно да решим. Това, че има сероочистваща инсталация, това, че има станции за въздуха и много други неща, в крайна сметка не отменя проблемите, пред които ние се изправяме всеки един ден, така че тук трябва да се борим с тези неприятни миризми, но не само с неприятните миризми в града и с замърсяванията, които те носят. Ние трябва да мислим и за работещите в предприятията. И това трябва да бъде кауза за всички. Но трябва да се борим в тази тема и с прехвърлянето на отговорността. Трябва ясно да застанем и да отчетем коя задача за кого е. И това, което аз мога да кажа, е, че в качеството ми на кмет и длъжността, която изпълнявам, имам точни идеи и това ще представя на общинските съветници за нашите следващи стъпки. Както казах и предния път, единението, което се опитвам да направя между вас, компетентността от кмета през заместник кметовете до всеки един служител, който назначава. Прозрачността в нашата работа и почтеността ни като хора ще продължат да бъдат принципи на работа. Но новия принцип, наистина около който ще се опитам да застана и мисля, че ще го усетите, това е да усетите всички и групите в Общинския съвет и гражданите, че общината в крайна сметка е общност на всички русенци. Тоест аз ще разчитам на всички русенци да дадете конкретни предложения за неща, които да направим. И мисля, че вие знаете, че имате не воинстващ и не агресивен кмет, тоест всяка добра идея може да бъде направена. Общинският ни съвет отново е пъстър, калейдоскоп, но това си е нашата реалност. 11 организации, преди бяха, мисля, че 10. Обръщам се към всички вас, вътре сте личности с различни убеждения, с различни лични истории, предразсъдъци и качества. Вярвам, че всеки един от вас, независимо дали сам ще се позиционира в това да подкрепи кмета и администрацията или ще бъде в опозиция, диалога от моя страна към вас няма да прекъсва и съм наистина готов да чуя конкретни предложения и да работим заедно. От моя страна имате протегната ръка. Протегната ръка означава първо признаване на много пропуски в моята работа в предния 4-годишен мандат. И това е факт. Аз не съм безпогрешен човек. Има такива пропуски и аз признавам. В много сфери на дейността ние сме направили своите усилия, но не сме постигнали достатъчно висок резултат. Има и сфери, в които не сме били изобщо активни. Затова това е протегнатата ръка. Първо да кажеш, че ти не си бил перфектен и никога не съм го твърдял. И втората ръка, второто измерение на моите протегнати ръце е покажете верните стъпки. Застанете до мен дори с идеите си. Защото тук наистина е въпрос това, което каза и областния управител. Как да накараме хората да обичат този град и да вярват в него и да искат да направят нещо добро? Не е кмета, дори да не ме харесвате, основание да не се харесва града. Елате и кажете, а след това кажете, той не ни чу или не го направихме заедно. Така че отново казвам, моите ръце са протегнати.
Благодаря ви на всички. Благодаря на колегите от администрацията, които работиха в предния мандат. Благодаря на тези, които ще работят в следващия 4 годишен период. Вълнението в мен наистина е много голямо. Чувството за отговорност е много голямо. Не знам дали някой друг е полагал клетва в толкова труден и момент за българите с изключително разделение от столицата, с важни глобални проблеми, които са около нашата родина. И затова ви казвам, усещам тази отговорност и с нея се насочвам към работа. Благодаря и на добър час на всички. Благодаря ви. Успех! Следва молебен